Намираме се в сградата на Стария Конак, построен малко преди освобождението, сградата на българския конституционализъм, построена от ръцете на майстор Кольо Фичето, в която зала през 1879 година, на 10 февруари, се събират първите 230 български представители, наречени по Берлинския договор нотабили, и които трябва да изработят основния закон на страната. Тези мъже, които имат това щастие, имат пълната биография на българското възраждане и може би са най-сполучливото и най-активното българско поколение, което за по-малко 25 години успя да направи чудеса, да превърне българския въпрос в международен и да постигне националното освобождение и възкресяването на българската държава след 500 години прекъсване. Но по-важното беше, че те имаха пред себе си една много важна цел. Целта да направят България равна на останалите европейски народи, а не само да възстановят държавността, която ни липсваше, а да я направим такава, каквато е в модерните европейски държави. Тоест да имаме конституционна България. Тези 230 човека се обвиняваме в какви ли не грехове или в какви ли не пропуски. Те са смятани за хора, които нямат достатъчно образование, за което нямат достатъчно подготовка за това, което са свикани, но те имат отличително качество. Те са самонаправили си хора, които знаят, могат и разбират какво е нужно на нацията и успяват да ни дадат един документ, който, колкото и парадоксално да звучи, е най-дълготрайната балканска конституция. Руската конституция издържа най-много от превратностите на тежките балкански политически сътресения и е била винаги в основата на това, което ние наричаме надежда за конституционно и демократично устройство. Каквито и кризи да я преживява България, те са постоянни, каквито и промени в политическия живот и климат и конституционализма да са се случвали, винаги в края, когато започва да се търси разрешение на въпроса по какъв начин да се излезе от дълбоката обществена, политическа и икономическа криза, нещата опират до Търновската конституция. Превръщането на България в модерна конституционна държава се базира на няколко основни постулата, които са непроменени до ден днешен в теоретичната теорията и практиката на българския конституционализъм. Разделението на властите е обявено в Търновската конституция и онзи неоспорим стълб на взаимоотношенията в обществото, който до ден днешен трябва да гарантира правата и свободите на всички нас. Разделението на властите не е само гарантирано, то започва да функционира като такова, като въпреки тежките противоречия между отделните институции, винаги е имало борба за надмощие и сътрудничество между държавен глава, парламент, политически организации и съдебна система. Това разделение на властите е подкрепено с това, което наричаме права на гражданите, нещо, което никога не трябва да забравяме, че е част от българската културна и политическа визитка още от края на 19 век. България е четвъртата държава в Европа с всеобщо избирателно право на мъжкото население, което означава, че правото на избор и самоуправление става свещено и неприкосновено и от този момент не сам. Никой никога не е посмявал да го отнеме до край. Правото на сдружение е едно от онези правомощия, които и българските парламентаристи налагат сами. Не само на икономическа или културна основа, а и на политическа. Българските граждани получиха правото да правят всички онези сдружения, които биха им помогнали да се развиват всестранно. Не трябва да забравяме и още един показателен и изключително важен факт – правото на свободата на словото. Разбира се, тогава той се разбира под правото на свобода на печата, тъй като това са единствените медии, но българските медии достигат до там, че, както казваше един американски историк, поразюзнано те надминаваха дори медиите на западното крайбрежие на Съединените американски щати. Правото на сдружение, правото на избор и правото на собственост превръщат до вчерашната рая в европейски граждани.
и това вече нещо става необратимо. Намираме се в сградата на читалище Надежда, втората знакова сграда в българския конституционализъм, която от системата на един театрален салон в това първо огромно читалище на града се провеждат три велики народни събрания, третото, четвъртото и петото, съответно през 1887, 1993 и 1911, в които са извършени един избор на нов български владетел и две промени на Конституцията. Без да обръщаме толкова внимание в исторически план, но това са промени, които дават една съвършено различна картина на българския конституционализъм. Първо, българският парламент през 1993 година получава 5-годишен мандат, съществуваше до този момент 3. През 1911 обаче се връщат към 4-годишното управление на един парламент. Намираме се в една от първите обществени сгради в освободена България, сградата на Народното събрание, сграда, в чиито основи е турена капсула, в която е написано, че тя трябва да увековечи свободата и равнопоставеността на българите в бъдеще време. Тоест, нашите първостроители са били наясно, че в парламентарната сграда ще трябва да се гарантират тези основни правила и свободи, които са осветени в учредителното Народно събрание. В тази зала са приети 3 конституции, 2 тоталитарни и една последната демократичната, като тези конституции от само себе си показват развитието на страната в втората половина на 20 век и първата половина на 21. Двете тоталитарни конституции са онзи крайъгълен камък на авторитарната и тоталитарна система, която беше наложена в България, и въпреки красивите думи, въпреки красивите слова и гарантираните на пръв поглед права и свободи, всичко това беше затъмнено от това, което наричаме доминация на една политическа организация. Но дори и тоталитарната власт не посмя никога да закрие, да ликвидира и да отмени парламента и да отмени правата и свободите на българските граждани, поне на думи, което позволи тепърва една сериозна възможност за възстановяване на конституционния режим в бъдеще време. Факт е, че в борбата за свободна конституция от тази сграда се стигна до извеждане на български народни представители с белезници, до правенето на съдебни процеси в защита на това, което учредителите постановиха през 1979 година, с което още веднъж се потвърждава това, което наричаме конституционна сила и мощ на идеите, завещани от нашите възрожденци. В тази зала е подписана последната българска конституция, конституцията, която прехвърли България между двете хилядолетия, конституцията, която трасира европейското развитие на страната и конституцията, която най-близко се доближава до това, което е заложено през възрожденския период, със свободата, равенството и братството, което е гарантирано от Търновската конституция. Конституцията обаче има и едно политическо и културно развитие в една по-далечна перспектива, каквато наричаме европейска трансформация. Тази конституция позволи на българското общество да се впише в най-големият модерен европейски проект, най-големият икономически, културен и политически проект на модерното време. И благодарение на тази конституция нашата страна успя да се адаптира изцяло към модерното време. Не трябва да забравяме и нещо важно. В тази конституция за пръв път се гарантират правата и свободите на българското население чрез защитата на всеки български гражданин от една професия, която е конституционно издигната като адвокатската, и сбъдването на една почти идея, заложена още през Възраждането, за наличието на нещо като втора камера в лицето на Конституционния съд,
който трябва и съвсем логично вече функционира и дава своите съвети за конституционността на цялото целокупното българско законодателство. Нещо, което липсваше в първите 120 години на българския конституционализъм. Именно наличието на Конституционен съд и гарантирани права и свободи, защитени от конституционната професия на адвоката, прави тази конституция различаваща се от основните принципи на разделението на властите, съществуващи до този момент. Новата конституция, макар и оспорвана, макар и много често атакувана, се оказа много по-жизнена, отколкото очаквахме в началния период. И не само жизнена, но и даваща възможност за нова перспектива и ново политическо и културно мислене на българското общество. Уважаеми колеги адвокати, уважаеми дами и господа, на 16 април честваме Деня на Българската конституция и юриста. Този ден е празник не само на хората, чиято професия е свързана с правосъдието и с защита на човешките права, а празник на всички български граждани. Празник на България. Конституцията е основата на държавността. Нейните правни норми прогласяват формата на държавно управление, основните права и свободи на гражданите, най-важните принципи на обществото. В много държави Денят на Конституцията е национален празник. Ден, в който отдаваме почит на създателите на този основополагащ правен акт и честваме върховенството на закона. Конституционният съд на Република България е призван да осигури върховенството на Конституцията. Това той прави чрез всички свои функции и преди всичко чрез своята специфична тълкователна функция. И разбира се, чрез обезсилването на всички актове на Народното събрание и на президента, на всички закони, които противоречат на Конституцията. Давам си сметка обаче, че това твърдение, че Конституционният съд осигурява върховенството на Конституцията, звучи твърде абстрактно за българските граждани. Боя се, че за 30 години, откакто действа сегашната Конституция, българските граждани не я почувстваха като действащо право. Не видяха в нея нормативната сила, която има отношение към техния ежедневен живот. Вина за това имат, разбира се, и институциите, и преди всичко политиците, които често пъти се упражняват доста некомпетентно на тема Конституция. В днешния ден ще си позволя да споделя разбирането си, че Конституцията се създава и има смисъл заради националната идентичност и заради правата на човека. И за двете обаче ключова е ролята на адвоката. Националната идентичност е смисъл на държавата, на суверенитета и на Конституцията. Тя изразява националния характер на един народ. И затова в Европейския съюз защитата на националната конституционна идентичност е основен принцип и в същото време основно право на членуващите държави. Мисля си, че сякаш не се разбира достатъчно добре, че спазването на правото на Европейския съюз е конституционна повеля, а не наложено от някого отвън изискване. Уважаеми колеги, в навечерието сме на 16 април. Денят, който професионалната общност на българските правници чества като Ден на Конституцията и юриста. Едновременно с това, през настоящата 2021 година, предстои да отбележим една кръгла годишнина. Навършват се 30 години от приемане на действащата Конституция. Затова, колеги, мисля, че най-добрият начин да поздравим българската Конституция за нейния 30 годишен юбилей е просто да я извадим като поръждясала сабя от ножницата, за да се убедим, че тя е годно и мощно оръжие. А българската адвокатура със сигурност има потенциала да го използва, което е нейн професионален дълг както към правото, така и към гражданите, в името на които е призвана да го отстоява него, правото.